Уважаеми зрители, намирам се в джип и отново съм по пътищата вече на България. Стартирам за да победя, обаче не знам на къде отиваме. И понеже с мен е водещия на бягство към победата Борис Лотариски, ще го попитам него. Борисе, ти си мой навигатор. Да. На къде отиваме? Нямам представа, нали ти караш? И аз карам, ма навигатора трябва да знае. Тък му сме спрели аутвори и попитай хората, ма да не ги оплашиш само. Извинете! Да. Ние сме от бягство към победата, знаете ли на къде караме? Я затвори прозорец, защото се излагаш. Хората не знаят на къде отиваш. Ми не знаят, защото ти как ти да питаш такива неща. Като не знаеш на къде отиваме и като питаш хората и те не знаят, поне кажи какво има в следващия епизод на бягство към победата. Важното е да стигнем първи. В следващия епизод на бягство към победата участниците ще се сблъскат с предизвикателствата на северните солени планини и с творчеството на Стефка Берова и Йордан Марчинков. Това ми е любимият дует, Борис. Спомням си, когато чух за пръв път парчето Поморие, градчето на 20 км от Бургас, се разплаках. Наистина ти го казвам. Много съм щастлив. Уважаеми зрители, желая ви приятно. Уважаеми зрители, следващата задача на участниците в бягство към победата ще се състои тук, на този плаж. Те ще трябва, обути в плавници, да изминат известно разстояние по плажа, по пясъка, след което, ровейки в същия този пясък, трябва да намерят ключовете на 7 ковчежита, в които ще намерят следващата си задача. В ковчежитата до мен, които виждате, се намира следващата ви задача. Проблема обаче е, че те, както виждате, са заключени. Ключетата за тях се намират в малки кутийки, които са заровени в пясъка на някъде 50-60 метра от тук. Вашата задача е да обуете плавници и да намерите обозначеното място, където да ровите, докато намерите ключе. Като намерите ключе, ще дойдете при мен и ще отключите едно от ковчежитата и тогава ще разберете какво ви предстои. Това красиво и странно място, на което се намираме, са северните бургаски солници. Някога за солта са се водили войни, а днес в битка с самата сол ще трябва да влезнат нашите участници. Предполагам сме на полигона на гражданска защита. Намираме се на учебния полигон на гражданска защита в Бургас. Тук участниците в бягство към победата, заедно с професионалистите от гражданска защита и противопожарната охрана, ще трябва да изпълнят следващата си задача. Каква е тя? Всяка една от двойките, специално екипирана, трябва да дойде до тук. Пред всяка една от сградите ще бъде запален контролиран огън, имитация на пожар. Един от двамата ще трябва да загаси пожара с помощта на този пожарогасител, след което да премине през постройката и от другата страна да получи следващата си задача. Трудното в случая е, че понякога този контролиран огън изглежда угаснал, но може да се възпламени във всяка една секунда. През 1975 година на фестивала Бургас, морето и неговите трудови хора второ място печели една песен на Йордан Марчинков и Стефка Берова, която се нарича «Семеен спомен за Поморие». И тя звучи последният начин. На 20 км от Бургас сияеше едно градче пред нас. Едно градче със себе си заето. Поморие се казваше градчето. 20 км от Бургас сияеше едно градче пред нас. Едно градче със себе си заето. Поморие се казваше градчето. Борисе, тази песен ми е любима, но не дей да я пееш, защото докато стигнеш до класата на Стефка Берова, имаш много хляб да изядеш, мълтенче. Така и не сам хляб. Добре, не искам да... Въобще не искам да го коментираме. Ти имаш само една песен и не искам да мисля за нея. Стига сме говорили за мен, да поговорим за вас. Да говорим за бягство към победата. Уважаеми зрители, бягство към победата ще продължи точно в 22:30, когато ще разберете какво ще се случи с участниците и кой от тях ще отпадне. Гледайте новините, уважаеми зрители, а след това гледайте и нас, защото ние ще бъдем много интересни. Бягство към победата ви очаква от 22:30. Очакваме в следващия епизод, да се пори прозорец, че ми духа. Ужас. Ужас, да, защото трябва да се пазим, Борис, защото има свински грип. Важното е да стигнем първи. Да стигнем първи, виж то къде е спрял. Как не те е срам? Има свински грип, Борис, трябва да се пазим.
И ние ще се пазим, като се съхраняваме здравето, да сме живи и здрави. Кажи сега на къде отиваме. Стефка Берова и Йордан Марчинков. Боже, това ми е любимият глед. Я чакай, те са издали нов албум. Ето виж, свири Йордан Марчинков. Не, това е някакво радио, да не съобще, излагаме се. Мата надминахме, а? Може сме с по-старото, ама сме... Може сме селени, ама сме каубой. Караме тая кола, за кого караме? Караме един багажник, го водим на Витоша. Да му покажем морените. Мисли, че се шегуваме. Ако се обърне камерата, ще видите, че има човек в багажника. Малък човек. Специално го смалихме, за да влезе в багажника. Уважаеми зрители, докато вие гледахте новините по BTV, аз шофирах. Освен, че шофирах, шофирах в извънредно опасни условия. Освен, че шофирах в извънредно опасни условия, аз оказах и помощ на 4 закъсали коли. Играх го, така да се каже, път на помощ. Като последната кола, която издърпах, беше джип. И собственоръчно я завързах с въже, което си нося винаги. Обикновено под сакото, но този път ми беше отзад багажник. И завързах колата, т.е. въжето към колата на морски възел. Борис, ти някакво връзва ли си морски възел, като се килиш отзад? Връзвал съм се. Едва. Да, бе. Какво си си връзвал? Едвам си го развързах. Добре, че наблизо имаше една приятелка да ми помогне. Стига простоти. Моля ти, кажи, какво ще видим в следващия епизод? Очакват ни невероятни прозрения относно световната митология, господин Трифонов. Ще разберем, че ние българите сме дали на света абсолютно всички религии, но това не е най-важното в епизода. Така ли е? Кое е най-важното? Най-важното е, че един от участниците ще направи такава постъпка, която ще промени коренно живота му и не само неговия, а и този на партньора му. Право бих казал, че всички останахме като гръмнати. Боже, каква е метафора, като гръмнати. Ти ли си измисли? Да. Уважаеми зрители, нека да видим какво ще ни гръмне в следващия епизод на Бягство към победата. Това е пиратският кораб Черната перла. Тук ще дойдат двойките, за да се изправят пред следващото си изпитание. Когато дойдат тук, всеки от тях ще хвърли зарове. Който от двамата е хвърлил по-малък сбор, ще бъде затворен в ковчег и ще стои там толкова време, колкото ще бъде нужно на другият участник да се справи с една логическа задача, която аз ще му задам. В ковчега също така сме сложили и бутилка ром, както се пее в пиратската песничка, 15 призрака в ковчега на мъртвеца Йо-хо-хо и бутилка ром. Ако този, който решава логическата задача, не ми даде верен отговор, партньорът му ще бъде затворен в ковчега още 5 минути. Ако обаче даде верен отговор, ще бъде освободен веднага. До мен има табло с 5 магнитни букви. А, Б, В, Г и Д. Като се преместят последните две букви на върха на колоната и другите отидат под тях, се получава Г, Д, А, Б, В. При тази конфигурация средната буква е А. Участниците трябва да се обърнат с гръб и да ми кажат коя ще бъде средната буква след още две размествания по същия начин. Последните две отиват на върха на колоната. Това трябва да го направят на ум и да ми дадат правилен отговор в рамките на 30 секунди. Последните две отиват на върха на колоната, както показах в началото. Г, Д, А, Б, В. Следващите две размествания са следните. Б, В, Г, Д, А. И последното. Д, А, Б, В, Г. Участниците трябва да стигнат до този извод. Верният отговор е Б, но те трябва да направят това на ум. Главният бог на прабългарите се е казвал Тангра. Този отговор ще доведе участниците тук, където ще бъдат проверени познанията им за черноморските риби. Ще им бъдат показани 7 вида черноморска риба, а те трябва да назоват каква е всяка една от тях. Уловката е, че някои от рибите много си приличат. Ако те сбъркат дори една риба, ще трябва заедно да изтърпят наказание, което се изразява в изяждането на половин килограм хайвер.
Това е църквата Христос Пантократор в Несебър. Тук е и финала на този етап. Здрасти. Като сте тръгнали, добре идвате. Добре сме стигнали. Това е края на етапа, добре сте на килимчето. Да. Но защо пеша? Смисъл? Къде е мотора? Трябваше да дойдете с мотора. Сега трябва да изтърпите наказание, да се върнете да го вземете. Съжалявам, знам, че ще ви забави това, обаче... Не. Трябваше с мотора да дойдете. Върнете се и вземете мотора. Това е шега, разбира се. Трябваше, че ми е бъдат с килимчето. Това е финала на етапа. Финиширате трети. Така че продължавам. Наказателни. Здравейте. Здравейте. Браво. Мерси. Това е финална етапа. Дайте сертификата и сервизната книжка. Ами, няма. Няма ли? Ами не, не обаче. Коя трябваше да я вземе? Кой трябваше да вземе това? Трябва да ми ги дадете. Да, ще ви ги дадем малко по-късно. Ами, трябва да се върнете бързо, че се бавите. Хей, ще ги ти е. Етапи се не дай, моля ти се. Кой трябваше да го вземе? Никой? Не в словието, трябваше да ви го дадат там хората. Не, там не дараха нищо. Трябва много бързо да го донесете. Хайде. Хайде, Дили. Това ще да е, хайде. Действайте. Хайде. Хайде, Дили. Хайде, бе, Дили! Чакайте, чакайте. Елате. Уважаеми зрители, трогват съм. Направо ми се иска да кажа, Боже, Боже! Боже, как е възможно такава романтика, такъв сантимент, такъв като латино сериал. Накрая той да й предложи. Боже, какъв хепи енд. Ей, до дъното на ергенската си душа съм трогнат от това, което видях. И от това, което се случи. Направо трогнат. Толкова ми е мило и ми е скъпо, като се случат такива неща. Борисе, да? Заспали? Не. Ти правил ли си подобни предложения, като спиш отзад и не се вълнуваш? Не, господин Трифонов, страх ме е да не ми откажат, но ако Симо ми беше предложил на мен по този начин, сигурно щях да приема. Борисе, да? Не е да говориш така, защото ме плашиш. И едновременно с това ме изкушаваш, което ме плаши още повече, между другото. Уважаеми зрители, гледахте поредния епизод от Бягство към победата. Задължително трябва да ни гледате в четвъртък от 20 часа, когато ще бъде живото студио на Бягство към победата. Тогава ще случат, разбира се, много интересни неща. Емоционални, романтични, Боже, Боже, Боже! Със сигурност, че има някакъв латино сериал, а ще ни гостуват също така и Симо и Елена, които вече, предполагам, са двойка, която ще бъде семейна двойка, което е много хубаво. Ние на опит това отношение правихме на моята голяма телевизионна сватба, може да ги оженим. И ще бъде много интересно. Желая ви приятна седмица, уважаеми зрители. Ще се видим с живото студио в четвъртък, а в понеделник отново ще се видим с шоуто на Слави. Благодаря ви, Лекарно. Ще видим с шоуто на Слави. Благодаря ви, Лекарно. Ще се разбереме, като та фрасна да изпищиш. Почваш да ме дразниш. Боже, Боже, Боже. Получавал ли си такова предложение? Не. Какво каза, бе, маме? Не. Трябваше друго да кажеш. И какво трябваше да кажа? Правил ли си? Правил ли си? Това, уважаеми зрители, в ляво е сграда. Не сте виждали, вижте какво строителство на вечер София. Стъклени. Има стъклени сгради. Които са по-краси от другите бетонни, които са грозни. После е дали някой ще купува апартаменти вече от тях. Боже, Боже, уважаеми зрители, каква емоционална история и неща. Боже, Боже, романтика. Такива и... Айде, папа. Уважаеми зрители, нека да видим какво ще ни гръмне в следващия епизод на Бягство към победа.